Здравейте, скъпи представители! Днешното демо видео ще бъде на тема новата опция в електронната брошура, а именно виртуалното огледало. То отново може да бъде намерено в Avanon в частта меню. В горния лев ъгъл можем да изберем електронна брошура и когато отидем на нея, виждаме виртуалното огледало и ето тук можем да разгледаме артикулите, които можем да тестваме. Ето сега аз ще изпробвам камерата в реално време, за да избера подходящия за мен цвят за устни. Мисля да избера нещо в розов цвят, за да може да подхожда на моята блуза. И така натискате камерата, грим на живо и оттам може да тествате нюанса, който харесате и да видите дали ви отива. Мисля да изпробвам и автоматичния молив за очи, за да завърша визията си за лек грим. И по този начин вече съм харесала два продукта. Отиваме нататък, за да пробваме молива за устни. Този път ще тестваме върху модел. И само с няколко лесни стъпки можем да видим всички цветове от моливите на конкретния модел, как изглеждат, дали се доближава до това, което търсим и дали ни харесва. Продължаваме с червилото Ultra Creamy, което е кремообразно червило. Отново ще избера модел, този път с тъмна коса, за да видя различните нюанси как стоят. Всички продукти, за които е достъпна функцията виртуално огледало в електронната брошура, са отбелязани с бутон огледалце. А сега нека да изпробваме и гела за вежди. Ще го изпробвам в реално време, за да видя как ще стои върху мен и дали това е моят цвят. Ето, вижда се, че ми пасва. Така продължаваме нататък с изпробването на червилото Ultra Creamy, само че върху модел, който е с руса коса. Защото предишния видяхме няколко нюанса, но сега ми е интересно да видя на този как ще изглеждат. Спряла съм се на няколко светли нюанса и смятам, че е интересно новото приложение на тази функционалност. Как мислите? Харесва ли ви? Според мен е доста забавно. След малко ще се запознаем как можем да изпратиме това и на нашите клиенти, за да може и те да го изпробват. Но нека първо да видим и блестящото червило. Сега съм избрала един по-различен модел. Мисля, че тя е доста красива и нека изпробваме тези блестящи нюанси, как ще изстоят. Мисля, че има доста хубави попадения и тук, сред тези червила. И сега отново мисля да направя съпоставка между същото червило, но с русия модел. Да видя какви ще са разликите, съответните нюанси, на какъв типаж ми харесват повече. Функцията виртуално огледало е достъпна както за мобилно устройство, така и за лаптоп, така че можете смело да споделяте своя персонализиран линк със своите клиенти, така че и те да могат да го тестват. Сега отново ще се върна на гела за вежди и ще го тествам върху модел, да видя как ще изглежда това. По-рано го тествах върху себе си, ако помните. И така, след малко ще се запознаем как да изпратим виртуалното огледало на нашите клиенти. То е много лесно. Влизаме си отново в приложението Avanon, в менюто в горния ляв ъгъл и оттам даваме сподели, а в отворилата се страница копираме и споделяме своя линк към електронна брошура.
След това, когато го изпратим към клиент по най-удобния от нас начин, е хубаво да добавим и подходящо послание. Когато последваме линка, ще можем да видим какво клиента вижда от другата страна и по този начин да влезем в неговата роля, като избираме опцията виртуално огледало. Това ни отвежда до списък с продукти, за които функцията е достъпна. Това го видяхме преди малко. Даваме изпробвай и следваме отново стъпките, които направихме по-рано. Така че, скъпи представители, мисля, че това е изключително интересна и лесна опция и може да стартирате препращането на своите линкове. Виждате, че може да се избира дори и снимки от нашата галерия и това да бъде супер забавно, като тестваме продуктите върху нас, за да сме сигурни, че нюансите ни пасват. Благодаря и до следващия път!